Ajay, please. Please, I need my cell phone. Namaste. Ajay, please. Please, I need my cell phone. How are you doing, Ajay? क्या हो गया? The army had a stranglehold on the entire valley. So it's a good thing. Здравейте, аз съм Шерлхекс и както виждате днес играме Far Cry Primal и започваме поредица на играта. Първо искам да благодаря много на Fast2Play, които бяха така добри да ми предоставят играта и сега да имате възможност да я гледате оригинална. Всеки, който иска да си закупи играта, струва 62 лева от тях, плюс ще може да използват моя промокод, който е с 3% отстъпка, колкото да ви се махне това. Там дето се заплащате за гаранция. Та може да се закупите вместо да дават от Steam 59 евро. Може да я закупите оттам ако искате. Линк ще има в описанието. А ние сега нека започваме с играта. New Game, така Difficulty Normal нека бъде. Subtitles English, Search Animation, да. И започваме така. Не съм гледал клипове на играта, не исках да знам нищо за нея, да ми бъде интересно, защото можех да гледам, имаше стримари, които стримаха през много време. Може би 24 часа имаше, не знам, нямам идея. Но... Добре, започваме. 2016. What? Опа! Опа! Годините се топят. Бръм. Връщаме се. Избягах на скорост. Ехе! Коне, битки. Минахме България. И преди Христа, Египет, уляля, много по-назад. 10 000 години преди Христа. Уау! Това ще бъде епично. Централна Европа. Някаква пещера. Това може би съм аз. Интересно. Малко странничко така. Какъв е този език, бе, лад? Браво. Съобразили са се. Да, тук просто нещо си бърболи. И да, значи нещо, да. Нали? Danger comes. Мале! Канибалите! Тя ми пречи като онова на самурай Джак. Оня черния, големия. Не му знам името. Вау. Светлината. Там може би съм аз или... Уинджи Дабраст. Сета. Духче. Орус. Ubisoft Presents. Да, познах го точно добре. То винаги е било така. Дали ще бъде поредната боза на Ubisoft или не, сега ще разбереме. На теста, който правих на бенчмарка, беше страхотна играта. Вау! Мамут! Това може би съм аз. Кожата каква ми е гнусна! Може би това съм аз с копието. Ще го нападаме ли? Още мамути! Обаче още от нашите.
Ще ги убиваме, нали? Или? Какво правим? Да. Ако мисля, че нещо те разбрах. Добре, нима... Такар. Така ли си казвам? Вау. Не, няма да скипвам нищо. Чум. О, аз съм. Сито Крауч. Даусо, добре Даусо. Аз едва ли ще те запомня, защото тук всички са ми еднакви, някакви. Водичка. Клопаме здраво, ама... Да не ни смачка нещо, ей, знаеш какво правиш? Добре, значи ще ядеме мамут, прекрасно. Да. Move! Тия слепи ли са? Не съм следавал. Добре. Добре, ще убиеме спокойно, спокойно. Ще убиеме мамутче спокойно. Ето ги нашите! Това ли е малкият мамут? Дай! Умри! Аз нямам повече! What? Да, аз ги изхвърлих обаче! Оле! Той бяга! След него! Май не трябваше бързам да ги хвърлям. Умряли! Тука бързо се хвърлят! Кръц! Загина! Яще! Мини мой, яще! Чекпоинт! Първият чекпоинт! Браща! Добре, браща е марадър, супер. А сега, яще! Мале, как съм му ги забил? Дали са тия моите или... Отдържам. Хубави бивни. Си направили нещо с тях или не? Тигри! Тигри! Спокойно! Аллах Акбар! Да, ма приятелите май ми умряха. Такар! Да джъмпя ли? Къв е този тигър, бе? That hurts! Ау! Хедшот. Оу! Още ли? Far Cry Primal, yeah! Добре. Супер начало. Прекрасно walkthrough. Сега обаче. Събуждам се в кръв. Брат ми, който му забравих вече името. Гледаме е умрял вече. Червото му изкочило или каквото е там. Абе, ние ли сме... Уинджа, добре, така се произнасят. Уинджа. Поне според техния език иначе може да е Уинджа. Откъде я знам? Се тая. Братята ще им викам аз, просто братята. Издаде багажа. Толкова много за... едно walk free. Добре. Какво е това, бе? Честен ли е? What? Си е простийки. Се тая. Така, погребаме ги може би сега.
Да, само че само този, че тигриша така. Need weapon. Добре, време да си намерим оръжие. Взехме първият си achievement. Прекрасно. Path to Oros. Добре, значи. Берем това. Тадам, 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 тадам. Тигрис! Вуд. Взех 4. Уляля, супер. 5 вече, така, слейт. Да взема от това още, може да ви потрябва. Инвентара ми е със сайд, предполагам. Да, мога да си крафтна лъкове, стрели, простоти. Имам различни герои, както виждате. Аз в момента би трябвало да съм този. Тук има някакви скилс, които ще развиваме на различните герои. Той е с животните, както виждате. Той не го знам какъв е. Абе, все тая. Има някакви прости тук. Хил бъра. Това ми е пака, който би трябвало да се отваря с някакво определено копче, да речеме май с... все тая, тук ме с таба нещо. Hunting Vision. Да бе, аз знам. Добре. Прекрасно. Сега какво? To activate and така... Още ми трябва. Ей, там има. Това е супер умение. Мисля, че обаче... изтича след определено време или откъде я знам. Айт open меню, добре, значи сега се отваря. Мога да си крафтна бол, прекрасно. И вече имам лъкче. Да, само че тук ни показват как се прави. Ей така, оп. Завързваме. А сега стреличките. Така, вече си имаме болче, което би трябвало да си остане вече в мене. Освен ако не се струши. Но мисля, че няма да се... Нямам идея. Ще разберем, имаме 8 стрели, прекрасно. И сега, какво трябва да направим? Now I hunt, need food for strength. Добре. Hunting. Значи, да ловуваме по-ефективно, трябва да се предвижваме бавничко с си. Да използваме Вито. Да видим къде има остатъци от кръв или някакви тук неща. Да видят, че ни помагат. Don't get too close, some animals will flee if they detect you. Добре, значи ще започва да бягат тако. Не детекна, така. Goats, прекрасно. Козички. Да. Еми, първият ми лъв, ядиме картата. Уау! Огромна е. Видях нещо. Първи хедшот. Само че това чудо започва да бяга. Така. Мога с контрол да се хилвам. Прекрасно. Яш моето момче. Яш моето момче. Така. Animal Hide взехме. Така, don't get too close. Защото иначе ще ни детекнат. Това няма как да бъде хедшот, ама... What? Мисля, че успях или не успях. Не, започнаха да бягат. Прекрасно! Изложих се. Трябваше да го хедна. Не е лесно ловуването тук. Сериозно ли бе? Да, те и... Изпутах си стрелата. Q. Така лесно се крафтват. Ама сериозно се изложих. Не мога да хваня едни козички. Си умре от глад май някой ден. Ох, това умение много бързо свършва.
Май започва да се стъмва. Така оставили са стъпки. Аха, то е умряло, за това. Така. Прекрасно. Следващата. Ето ги. Бавно. И прецизно. Трябва да биеме директен хедшот, защото... Хайлайт. Браво на мене! Мръдна се в последния момент, айде бе! Но все пак... Файта кемфайр. Ето нататък. Добре, аз ви казах, че това умение няма да бъде безкрайно. Така че... чувам някакви животни момент. Не знам колко стрели мога да имам, но фуамо. 8. Добре. Ти не ми трябваш повече. Така... Тук ще се заселя, може би. Момент да си взема още дърво. За да имам за нататъка. Тук има някакъв кемпфайр. Или аз трябва да си го направя. Има бе. Light campfire, добре. Явно тук ще прекараме нощта. Това ще бъде страхотна нощ. Надявам се да има приключения сега да видим. Палиме огънче. Да решим атакуват или нещо ще ме нападне. Топлиме се. Драс. О, запали се огънче. Пръчки, простоти. Още пръчки. Аре бе, всичките ми пръчки ли ще хвърлиш, бей? Така. И... Първа класа. Откъде знаеш, бе? О, тигър! Добре, уж! You can craft a club by... crafting. Така. Сега би трябвало с скрола да мога да си ги сменям. Прас. И изглежда прекрасно. Така завръзваме, за да ни изпадне. Прекрасно. Сега може би ще разкарам тези пред мен простотийки, които са някакви... Значи, you can ignite any weapon by holding key. Ооо, ще го запаля. Момент, че аз ще се запаля. Аллах Акбар! Да бе, това е. Изчезна. Значи. Какво е това? Мисля, че се близа тигър. Тук има нещо. Ооо, стъпките свършват тука. Не, на тук са. Ето ръката долу се вижда така или иначе. Я да име. Стъпчици. Ого, изчезаха. Котва там. Тук има много, ама как да сляза без да се нараня? От тука. И сега от тука може би. Ооо, само да си слиза. Да не се отдърна на това, само трябва да внимавам. Така. Search. 100 XP. Така. Флинт, простоти. Това мога ли го експлорна? Не. Момент да не ми свърши много бързо това. Само ще цъкаме така от време на време. Там дърво, ала-бала. Горе надали има нещо. Тук обаче има нещо за експлорване. Охо, вълк! Умрял вълк! Добре. Още 100 XP. Да, всичко е направено от тия, пък не ги намирам, нали? Аз ще ги намеря, със сигурност. Чувам вълк.
Така. Тук е малко страшничко. Тук има ли нещо интересно? Не. Жив вълк. Умри! Стадо вълци! Май аз ще умра! Стой далеч от мен! Петно кръв. Кръвожадни псета! И се запалих. Прекрасно, метал намерихме. Кокъл? Къде? Фу. С контрола се хилвам. Но... Леле! Рън! Добре. Това долу май ми е кръвта, нямам никаква идея, но би трябвало. Или отде да знам, се тая. Така, на тука, тази пещера... сега пак какво тука има, бе? Сърччупа какво мога да намеря. Дърво. Кемпфайр сърчваме. Да. Това не беше много добра идея. Май. Изгасна ми. Значи Ignite Weapons, Hold Q. Оу. Дама как? Аз десен бутон. О, това е готино. Така, сърчваме. Кокълче, Animal Fat, добре, мазнина, прекрасно. Бала. Те са! Това са те, виждам ги! Настигам ги! Защо бягат от мен? Видях ви! Инвентори фул. Аз ви видях, върнете се! Пак ли ще ми угасне? Ох, добре, качих се. Качих се. Това трябва да бъде запалено. Така, може би ще получа ачивмънт накрая на играта. Плъх! Уу! 5 XP за мишчица! Оле! Тук аз ще си чупа. Мишчице! Искам да съм като теб. Чакай ме, бе. Умри! Искам си XP-то! Чекпоинт. Прекрасно. Драскаме клечката и тука. Мишчице, мишчице! Няма да си измъкне живичка. Така, тук какво има? Още една мишчица. Така. И още мишчица. Няма огън. Момент. Не мога да се занимавам повече с мишките, трябва да бързам. Че... да не ми свърши огънят, че става лошичко. Чувам звуци. Але хоп! Добре бе, всеки път като си запали трябва да се хвърлям после. Така, тук има кръв. Прича на логото на Блъди. На слушалките ми. Виждам! Съблезъб тигър, който носи труп. Което не е никак хубаво. И тук не мога да се кача. Трябва да мина просто и да гледам. Така ли? Тук не мога да се кача, не. О, боже, играта е толкова гадна в началото. Аз да следи да гледам да не мога да помогна на дружката.
My friend! I'm coming for you! Още кръв. Охо, там има my friend! Стой! Ти ли са моите? Brothers! Ставайте, ставайте! С руски диалект. Тук някой се чуди, защото така го казах. Така, сега. Give me a hand. Муха! So beautiful! А това е она жената, дето я имах! Тигри! Get back! Пасна играя аз! Няма ли натам път? А, има. Аз това път няма да го пусна. Той ще изгори, обаче си го държа до края. Изгасна. Прекрасно. Follow this way. О, светлина, това рая ли е? Да. Намерих ви! Жигитайци такива, намерих ви най-накрая! Чакай бе, нищо не съм намерил. Помислих, че това е село. Орус, това ли е? Най-накрая! Ко правиш бе? Уинджа! На Орроспи? Palu, Sashwalim Shalam, Takar Hasam. Каква е красива и без коса оттам. Сайла. Сайля, добре ще запомня. Сайля. Tii Bayamartis. Сайля. Такар съм аз, добре. Удам Шаус. Даусам. За какво си ти уши бе? Утакар Булимуан. Ku Aika Gwashta. Нещо или субтитрите бъгнаха или тая са не говори нищо. Ми. Кауа. Та, знае ли да говори бе? Научи бе! Гуама. Ще дойда много ясно, да не съм бългал са насам. Гуама. Лама! Върви. И става чанта, като гледам как ти виси, ще я дръпна и оставаш без нищо. И хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се играта да ви е харесва. Ако така искате да видите следващия епизод максимално бързо, харесайте този клип, поставете ми коментар и се за моят канал, за да ме всеки ден. Бъде чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!